Добро утро от мен, Биляна Гавазова. Днес в рубриката „Чети етикета“ ще говорим за работното време, защото днес е световния ден за достоен труд. Важно е да говорим за правата ни, важно е да говорим обаче каква е позицията на синдикатите, на работодателите. Можем ли да бъдем дисциплинарно уволнени, например, ако закъснеем за работа 3 пъти в месеца или пък си тръгнем по-рано от края на работното ни време, отново 3 пъти за в рамките на 1 месец. Въобще какви са тук условията, какво казва Кодекса на труда и съответно пък по какъв начин можем да измерваме работното си време. Знаете, обикновено дължината на работното време е около 8 часа на ден. 8 часа, не около 8 часа, това е базата, но много често се случва да работим повече. Ще говорим за това в какви случаи можем да работим повече от 8 часа на ден и повече от 40 часа на седмица и съответно как трябва да ни плаща работодателя. Попитахме и вас за сигналите, попитахме и вас за нарушенията, на които вие сте ставали свидетели или пък сте участвали по някакъв начин в нерегламентирано използване на вашия труд. Ще видим малко по-късно резултатите от нашата анкета на Facebook страницата на тази сутрин. Първо обаче да погледнем към базата. Това, за което говорихме. Защото работното време винаги е много дискусионно и много важно за всеки един от нас. Дали се спазва и кога си тръгваме. Половин час по-късно, половин час по-рано. Вижте сега, нищо ново няма да ви кажа, но все пак да го изговорим още веднъж. Работното време обикновено е 8 часа за ден. Сега има опция, в която можем да направим и малко повече, т.е. например да си тръгнем някъде около 7 часа плюс 2 часа, т.е. удължаването може да бъде до 10 часа. Това е в един нормален случай, в масовия случай, ако можем да го кажем. И още сега ще говорим за часовете, които натрупваме през седмицата. 8 часа по 5 работни дни, това са 40 часа за седмица. А удължаването може да бъде до 48 часа. Сега, може и повече, но ще говорим за тези случаи с Главна инспекция по труда. Кога и в какви случаи можем да работим повече от ето тези часове, които ви показвам в момента. Именно по тази тема сега ще коментираме. Първо ще видим и какво е работното ни време, което може да бъде удължено като часове. Сега ще помоля колегите. И така, удължаване на работното време не повече от 60 дни за година и 20 дни последователно. Ето, това са само част от темите, които ще засегнем в днешното предаване. Сега ще коментираме и с синдикати, и с работодатели, но първо давам думата на Главна инспекция по труда, защото трябва да коментираме все пак какви са разпоредбите по Кодекса на труда. При мен кане вече Николай Стоянов от Главна инспекция по труда, с когото ще коментираме различните данни, които видяхме, а и не само. Добро утро, добре дошли при нас. Благодаря. Сега ще погледнем към удълженото работно време. Ще помоля колегите да пуснат отново графиката, която показахме преди малко. За това с колко дни можем да удължаваме седмицата си, трудовата си седмица и година. И с колко дни последователно можем да бъдем натоварени от работодателя. Това, което сте показали на вашата графика, е един от трите възможни законодателни способа за полагане на труд над 8-часовия работен ден. Удълженото работно време дава възможност на работодателя с предварителни консултации с синдикатите или с представителите на работниците и служителите да увеличават работното време до 10 часа. Сега, в какви случаи може да работим 60 дни годишно с удължено работно време и 20 дни последователно? Кога може да ни каже работодателя да работим толкова? Във всеки един случай. Тук съгласието на работника какъв и служителя... Какъв трябва да е договора? Сумирано изчисляване на работното време, ненормирано работно време, за какво става въпрос? Това са трети варианта, вие, които посочихте, и те са независими един от друг. Удълженото работно време е един от тях. Така че в този случай изключително индивидуална преценка е на работодателя дали да въведе удължаване на работното време. И това, нека да кажем, е едностранно. Едностранно, т.е. не се чака съгласието на служителя, но ни плащат повече, предполагам, нали така? В този случай ще ви разочаровам, защото заплащане при удължено работно време няма. Работодателя следва в рамките до 4 месеца след полагане на този труд над 8 часа да компенсира това работно време с съответното намаляване. Ако до 4-тия месец бъде прекратен трудовия договор, тогава това
работно време ще бъде изплатено като извънреден труд. Тоест, или ни компенсират с повече почивка, или ни плащат повече след четвъртия месец, ли казахте? До 4 месеца следва работодателя да компенсира. Ако той не го направи, работника и служителя с двуседмично предизвестие сам ще определи дните, в които ще се компенсира това работно време. Почивката от работа обаче, това е много важно, да можем да сме свежи, да си говорим тук в кондиция, нали? Разбира така се. И не само. Нека да видим сега какво казва Кодекса на труда, какви са регламентите, за да можем да функционираме нормално. Почивка от работа не по-малко от 12 часа е дневната и най-малко 48 часа седмично. Тоест, колкото и да работим, колкото и да ни товари работодателя, ние трябва да имаме 12 часа от тези 24 часа, в които да можем да си почиваме, да спим, да се виждаме с приятели и така нататък. Точно така. Тук вече законът е категоричен. Извън правната възможност на работодателя е да ограничава тази дневна почивка от 12 часа. Седмичната почивка от 48 часа също е задължителна и следва да бъде осигурена от работодателя. Но в случаите на сумирано изчисляване на работното време, тази седмична почивка е в размер на не по-малко от 36 часа. Виждаме сигналите за нарушения, след което ще видим един репортаж на Десислава Генева. Поглеждаме сега към данните, които вие ни изпратихте от Главната инспекция по труда за 9 месечието. Колко сигнали за нарушения има за работното време и съответно за сигнали, които ви подават работниците. Виждаме общо 6673 по работно време почивки и отпуски, над 1000, много накратко. Увеличава ли се техния брой? Каква е тенденцията? Мисля, че тенденцията е една стабилна към настоящия момент и това само посочва тази цифра от 1060 сигнала за работното време, почивките и отпуските, сочи, че това е една трайна тенденция, едно от най-често срещаните нарушения. Много ви благодаря. Нека да видим сега един репортаж на Десислава Генева. Тя е намерила така хора, които по някакъв начин се чувстват ощетени от своите работодатели. Те са били уволнени, доколкото разбирам. Нека да видим сега репортажа, след което ще коментираме с синдикат и работодатели. Мими Недялкова е работила в цех за обработка на скариди в Айтос. Първите 10-15 дена бяха добре като нови работници, оттам нататък вече се започва с закъсненията. 13-14 часа работно време, след като по трудов договор сме на 8 часа. И хората са възмутени от тази работа. Цялото предприятие стъчкува и даже стръгнахме в 2 часа. Не знае дали някога е начисляван извънреден труд и изразява възмущението си в социалните мрежи. В коментар за стачката бях писала само работното време, че работим от 6 сутринта. Излизаме от вкъщи и се прибираме в 9:21 часа вечерта. И за дет съм написала коментара, просто ме освобриха. От цеха за скариди коментираха, че била в изпитателен срок. За извънредно работно време няма как да говорим, тъй като ви виждате, че с работната ръка е много трудно. Не мога да накараме 8 часа да работят, какво ли, извънредно. Най-много жалби има от сезонните работници в туризма. Нямаме такива извънредни работници, но когато има, заплащаме им. Заплащаме им, пущаме допълнителни заповеди и така нататък. Има си форма издадена от държавата и по закона за труда и това го плащаме. Никога не сме ощетили. Искам да ви кажа, че заплатите са много, много за това, което полага работниците тук. В Слънчев бряг се работи денонощно през сезона, но официално извънреден труд няма. Ние работим на сумирано работно време, което означава, че не е 8 часа, а трябва да постигнем 40 часа седмичен труд от понеделник до неделя. Преди година камериерка подаде жалба в инспекцията по труда, че не е получила няколко заплати от хотел в Слънчев бряг. Какво ни казват? Даваме ви много пари да седите, нямаме толкова стаи. От единия хотел прехвърлят жените на другия. С 5 жени обслужваме 2 хотела. Без почивка. Без почивен ден. И обедна почивка нямаме. Година по-късно тази камериерка, обидена, замина да работи в Чехия. А инспекцията не откри нарушения, тъй като се е разписала не на трудов, а на граждански договор за много по-малка сума. За тази сутрин Десислава Генева, BTV.
Продължаваме разговор в студиото. Димитър Манолов, президент на КТ Подкрепа, и Димитър Бранков, заместник-председател на Българската стопанска камара. С интерес, предполагам, ви изгледахте това, което разказа Главна инспекция по труда, но пък и дамите в репортажа. Те са в хармония. Те са в хармония. Само да погледнем към нашата анкета във Facebook страницата. Попитахме дали хората работят повече от 40 часа на седмица. Това, което казахме, че е базата, основата. Това, което очаквам да видим сега, е резултатите. Те със сигурност показват, ето виждате резултатите, със сигурност показват, че 69%, ако виждам добре, казват, че работят повече от 40 часа на седмица, 31% казват не, и много голяма част от коментарите са, че само държавните служители работят толкова. А в частния сектор се случва също не е каквото докрай, си... Каквото си прецени работодателя. Така ли е? И за държавните служители също не е докрай вярно. Нека кажем, че по официална европейска статистика България и Гърция са държавите, в които се полага най-много труд като работно време. Тоест, нещата се виждат и това е нещо не от вчера и не от ония ден. Това се случи в България тогава, когато ние влизахме в Европейския съюз и приложихме в нашето законодателство нормите на Европейската директива за работното време, отпуските и почивките, като по стара българска традиция ние избрахме най-неизгодния за работниците вариант. Другият въпрос е, че има юристи, които основателно твърдят, че ние тогава сме направили дерогации, които отдавна са изтекли, т.е. трябва да отворим тая страница наново и да почнем да пишем по нея. Господин Бранков, работодателите дължни ли са сега на работниците, на служителите, и чести ли са тези злоупотреби, за които... Категорично пълно съгласие с последното изречение, че трябва да отворим страницата наново. Отварянето на страницата означава нов кодекс на труда. Аз ще дам само няколко аргумента в тази посока. Първо, само кратък коментар по видяното и чутото. Твърде много са режимите на работното време по кодекса на труда, така че когато вашите зрители слушат и гледат какво коментираме сега, могат да не попаднат в ситуацията, която описахте. Примерно, ние имаме работа на ненормиран работен ден. Там няма ограничения, кой знае какви, за работното време, но пък има допълнителен отпуск. Така че могат да изброя още 4-5 хипотези, които дефинират съвършено различен режим. Ако говорим за едно нещо, а почваме да преследваме някаква друга цел. Не, никаква друга цел. Нещата с работното време, отпуските и почивките са регламентирани в наредба, която, както аз казах, със сигурност се нуждае от преглед. Ние в Български икономически и социален съвет работихме по тая тема и на работни ниво сме постигнали немалка степен на съгласие. Има ли експлоатация на българския работник? Да, има ли по някакъв начин злоупотреба с това да работим повече, отколкото е заложено в трудовите ни договори? Злоупотреби категорично няма как да няма в това многообразие на трудовите отношения и режими, които имаме. Но голяма част от тези злоупотреби, да ги наречем или нарушения на законодателството, проистичат от зле транспонирано законодателство и от остаряло законодателство. Тоест, веднага да прегледаме наредбата. Веднага, не, трябва да прегледаме кодекса на труда. Не, кодекса на труда... Давам историческа справка. Кодекса на труда, ако ще вие да го пишете, не може да е по-различен от този, който имаме сега, при положение, че България има над 100 директиви, над 100 директиви на Международната организация на труда, транспонирани в кодекса на труда. Сега, тоест, нека, вие от тази работа, не знам защо сте се навили около кръста този кодекс. Нека да се да довърши, ако е възможно, разбира се. Историческата справка, която ви дадах, извънредният труд в България е единствената държава в Европейския съюз, която извънредният труд е забранен. И знаете ли откъде идва тази забрана? 22-а година кодекса от закони на труда на Съветската тогава република или Съветска Русия. Тоест, искате да ми кажете, че няма година, България, Съветска Русия. 22-а година копи-пейст законодателство. Тоест, българин не работи извънредно, това ли казвате в момента? 22-а година Съветско законодателство присъства в кодекса на труда 76. Българин работи извънредно, разбира се, че ако има такава забрана, доколкото има, тя е несъществена, защото ви се каза тук преди малко, че в наредбата пише как се полага извънреден труд. Големият проблем в България е един, че трудът, извънредният труд е изключително ефтин. И затова... Плаща се, но малко. Извънредният труд е 50% ставката. Затова тези, които ползват извънреден труд, си позволяват да го правят както намерят за добре. Още повече, че през този механизъм за сумирано изчисляване на работното време се избягва това доплащане за извънреден труд. Масово, грубо и брутално. Нека да поговорим за работното време. Много често ни се случва да закъсняваме. Само секунда. Продължаваме да коментираме. Не критика към предаване. Нека да погледнем сега в какви
какви случаи ние подлежим на санкция, предупреждение за уволнение, дисциплинарно уволнение и така нататък. Когато закъсняваме, също работодателя може да направи съответно своя ход. Забележка, предупреждение за уволнение, уволнение. Какви случаи имаме дисциплинарно уволнение? Поглеждаме сега. Виждаме три закъснения в рамките на един месец, преждевременни напускания отново, по-чести в рамките на един месец, неявяване на работа, два последователни дни, системни нарушения, злоупотреба с доверието. Колко често се случва наистина да има уволнени работници с аргумента ми, ти закъсняваш редовно и системно, уволнявам те. Вие тук наброихте преди малко, колко бях, 1060, общо нарушение, констатирани сигнали. Сигнали. Значи нарушението са още по-малко. И официално, официално констатираните. Може би реално в реалността са повече. Аз не споря тук. Но пак се връщам на старото. Ние имаме едно остаряло трудово законодателство. Директивите често пъти обратно на господин Манолов твърда и могат да дам много примери. Директивите ги транспонираме с по-високи изисквания, отколкото изискват са специфицирани в съответните директиви. И категорично това, което ви раздадах, държа много да отделите малко време и да го прочетете. Копи-пейст е нашето законодателство в едно 20-30%, който са на труда на съветското трудово законодателство. 22-а година. Подчертавам, никъде в Европа не е забранен извънредният труд, с изключение на Република България. Господин Манолов, какво се случва обаче на практика? Работим ли извънредно? Плаща ли се извънредният труд? Плаща ли се нощният труд? По какъв начин ще се регламентира тези взаимоотношения? Синдикатите, какви сигнали? Благодаря ви за този въпрос. Съвсем наскоро тук с колегите председатели на работодателски организации работихме в това число и по тази тема и постигнахме съгласие по един въпрос, че извънредният труд трябва да бъде регламентиран и да не се заобикалят нормите за неговото полагане, пресумиране, изчисляване и не знам си какво е извънредният труд, да се извънреден труд и да се заплаща достойно. И в този смисъл получихме съгласие на част от председателите на работодателски организации, в това число и на председателя на тяхната организация. И това е тема, по която непременно трябва да работим. И нека да кажем две думички за нощния труд. 25 стотинки на час е идиотия. И това е нещо, което година и половина набиваме. Имаме съгласие още повече, че с работодателските организации в реалния сектор този въпрос отдавна сме го решили и продължава да стои такъв какъвто е. Идиотия, ад наричат нощния труд. 25 стотинки справедливо ли е? Вижте, за час, там където имаме колективен трудов договор, например в АЕЦ Козлодуй, едва ли ще издам някаква търговска информация, там е 2,50 лева на час. Не 25. Срещу 25 стотинки в наредбата. Срещу 25. Тоест там актуализацията е задължителна и тя трябва да се случи един път през наредбата и втори път през колективното трудово договаряне. Много ви благодаря за това участие. Днес е световния ден за достоен труд, нали така? Надявам се, че всеки един от нас полага труда си достойно, но нека да направим условията така и синдикати, работодатели, за повече хора това наистина да е достоен труд. И това ще стане само след решителна промяна на трудовото законодателство. Благодаря ви. Благодаря ви, а вие ни пишете и ни сигнализирайте за нарушение не само в тази област. Начети долна черта етикета клеон.bitv.bg и останете с тази сутрин.